Ами, м, Майя, не знам се каже. Нищо ми не е правила, просто ме дразни самия начин, по който си прави гласа, докато говори. И звучи още по-селски, разбираш. Смисъл добре да го преправя малко, обаче сега звучи се едно идва от, не знам, и се говори съседен. Просто и ми каза, че се окурва. Сама написа, аз не те познавам изобщо, нещо такова. Ми каза курва. И който супер яка логика, що ми каза, че съм курва, след като не ме познава. И не разбирам сега. Не мисля, че пишат анонимни въпроси. Аз си го написах като си маха стика и праха се дали. Избираш ли ще не като са анонимни или като не са. Смисъл на мен не ми е проблем да я хейтвам анонимно, просто някакво хора си има достоинство и не мога да им кажат направо. А, и не знам каква е разликата от аз не те копирам, аз те цитирам. Не знам, просто аз те много ме дразни. И това момиче, ако продължавате да се прави, някой ден, като я видя на живо и ако още продължава да се прави така неинтересно, не очаква да бъде бъдеще. И не знам, аз не я хейтвам, просто ме дразни селски глас.